И здравейте на всички от VBOX 7, аз съм Наско 98 и това е 7, да, 6 епизод на Minecraft бета на 1.8.1. И тук при мен е Eliminated. От той бе сега да говори. Така. И те само е. Да, ето чухте. И сега ще направим ферма за жице, но нямам жито. Това е шибано. Имам 5. Много това е шибано. Много е, бе. Абе, много е. Опа. Ти колко искаш? 5 кила хляб да си направиш? Ами да! Трябва да ми запаси. Ще направи диамантен хое. Не, голд ще направя. Ума, нека наистина ли? Да. За кой ми е голда? Та няма задния локи. За броня. Да, не ми трябва. Така. Ко ми трябваше, да. Аре бе. Нищо не ми трябва. Така, сега си направя голд хое. Хе-хе. Не знаеш, че знаеш как се правя. Браво на тебе. Аре, чуй. Сега трябва да си правя малко порция. Порция? Си направя къща от крафтинг. Като лицо. Да, като нашия батицо. Който ни е най-добър приятел. Много го обичаме. Така няма значение, знаете, че се базикаме. Той сигурно не знае какво прави. Сигурно не знае защо живее. Не знае защо живее. Не, базикам се, той е пич. Не, базикам се, той е нищо. Така. Да представим с гащините и да измислим място на ферма. Ей, тук, ей, тук. Във водата. Не. Абе, напрего около водата, бе. Кой се мъчи тук? Не. Кони. Кода. Да, малко. Около 20. Никога ще правим влога. О, да бе! Няма значение. Ще го направим. Само е този вид да го изчупим. Утре. Не. Направи нещо по-красиво, а ти да не опит. Ти и то стана. Аз съм безкрайен източник, мои драги приятели. Много по-близо до тебе, сега ще кожи за там. Ами да, мен не ме мързи. Да, сам ли там булки и кож. Си чипнал диаманти. Ко правя? Нищо не правя. Ти тук е магазин за хляб ли ще се правиш? Да. Гей, хоето как се е скъбило. Еми, той е дървен от толкова си ще се скъби.
Не, то нямаш да се изхъбва. Да, нямаш. Така, тук минават трамваи. Да знаете, че около нас минават трамваи. Мисли, колко вода е или ако такова е плавен, какво става? Ма няма, то тук няма... А, там има. Има трева, бе. Няма. Ще пуша трева. Ей, ти е отзели го. Мрима! Да. Ехе. Кой е? Някакъв проблем имаш, че правя такива просто ти. Да. Аз не. Да. Лесно? Не знам. Ха! Пишете в коментарите дали се е чуло. Пишете, пишете. Така. Ти от стол, нали го направи стол? Угу. Но е грозно, не го сваме. Абе, грозно е. Минавам се там, бе. Б. Тук ще го сте отворено. Да. Ох! Какво ви е? Ох! Чекай, ох! Чекай, не си играл на тази версия. Я пак пани. Ху! Е, сега ще виж. Чакай. Ой, кани, ох! Седно. Така, сега... Сега трябва да отидем при шиваната марихуана. Абе, скопа вода е по-лесно става. Трябва да ми е още 15 семена. Чекто скопа вода ще ще напълни. Няма, бе. Той не е толкова на гъсто. Какъв съм джъмпър? Рейн, но не знам къде ми е къща, е там отзади. Напълни кова вода е по-лесно ще е. Кой се мъчи така? Ти. Абе, човек не е толкова на гъсто и без ти вече там заминах. Абе, човек, как ще тъду? Тоест, да. Обичам. Ама там вече ще го използвам, защото там е путка. Вот така, тук трябва повече. Тя ми е общо 15. Да, сега напълни колкото. А, то тук всъщност не знам дали е така, защото не едно да е по-цялата. Не, става. Да, става. То значи не сигурно го знаете. Не, някои много хора не знаят. Има хора, но доста хора го знаят. Браво на тя. По-лесен е, нали? Колко само мъчиш? Та е готово. Да се изпразня кофите. Така. О, за който се тогава, като се прагне на този момент. Да се ги запазя. Молчих, замисли ти. И го метни и ще се възроди. Знам, какво ще стане. Не се възразя, ще роди малко. О, чак сега се сети. Да, знам. Сега на спринт. Какво имаш някакво лице на гърба? Те на крипър, бе. Да, мустаци. Какви мустаци, бе? Той е крипър. Крипър на гърба. Ако не обереш житото е? О, крипър! А, ко стана е? Маре, във фермата ми е. Затапен съм. Сори. Така.
Мъгъл човек. Бях затапен от всякъде, извините. Пусни. Ще го пусне сега. О, мъгъл бе. Крибера ми го е настъпал. Гайде ти бежа, окар. Станаха 4, какво се правиш? Трябваха ти 11. Ай, пусни самитата, бе. Голям си пюсил обаче. Кво каза? Хайде. Пюсил обаче. Ехе, как ти пичната ме. Давай. Така. И да, направихме си фермичката. Аз тръгвам, чао. Ние се говорим по скайпо, а стига се лъгам. Не, лъжи, чак сам. Лъжец. Никой няма да изгледа клипа сигурно. Да, никой няма да изгледа. Да, зато съм 5 кили бити по-известен от тебе. Аз не правя клипа. И точно. Не можеш 5 кили бити по-известен. Кол. Трябва ми. Време имаше 10 гледания. За кой е, ти пълен с кол? Да, нямам. Имаш едно. О, аре пускай ги, бе. Чакай, бе. Стената е страх. Нас го е страх от една игра. На харда е, бе. А ти пак ще ги убиеш. А ти добре не си, не знаеш как се ресни, не чай на норма. На норма, по-интересно. Да. На изи тим ти скачат, но так бият. Гледа се, точно като на CS Jump, гледа. О, like a boss. Ей, гати трудно. Ваников. Е, виж, нямам кол. Това си бива, ако се правиш. Е, тук имам дяма. О, имам 24 айрон, който даже не съм го взел. Пошлам 59. Сигурно съм, да, имам е. Абе, прави си броня, бе, за кой че е гол тогава. Така. Шарам такива, бе. Еми, и от вата ви, да. Си по-светен. Да. Аре, бе, не става ли? Къде не става, бе? Нищо. Младен, че се вижда скина. Нищо. Поне имам броня. Не съм ли златен? Маха! Не съм ли златен? Не. Мхм. Дървен се. Ся. И това ли ще е твой епизод? Не, не, ти добре си. Ся. Абе аз сега мина и не ми се ходи сега. Нямам ли... Е, нямам от паяк. Ще аз направя водица да лове риба. Изобщо ако има. Я да играй. Не. Така, сега... Аснил. Ще влязам. Не. Да, може малко ми да повлезна, да видя кой има. Какво? Тук стачка ли си правил, ако си правил? Не, правил съм нищо. Ко? Правил съм нищо. Ехе. Прази нищо. Хм. Логика е. Купай по-навътре, тук не ще няма намериш. Тук ще отнестърса за чисто си епизоди. Абе тук съм намерил 12 диаманта, да сега ми вика. Ма да, бе. Съм напак си ги титнал. Аз се занимавам, вече. Принеси си. Ето кой търси тук ще има. Абе, аз съм ги убрал! Защото аз тук съм търсил. Гей обаче кой бланк се чупи. За кого чупа този редстоун? Като забрах, че в тази версия не ми дава XP. Ало? Така аз съм го спирал. Не се чуди кой е. И кой друг ще е? Хиробрайн. Да, дошъл е. Ма той е Хиробрайн, има ли го в тази версия? Не. Той го няма, бе. Няма го, бе. Той го няма от 1.6.6 с 1.8.1. Мхм. Аз ще променя и ще го търся, да го плаша. Какво търси го? Той какъв е привода? В смисъл? На български. О, Херобрайн! Епичният привод. Тук ли ще... Не Да, може нещо да има.
Знаеш, че има реймапа с дъкла в бета? Няма! Няма, бе, стига си лъга, бе! Видях, вчера видях. Вчера видях. Ти вчера се върна и не седеше на компа. Да, видял си. Вечерта седях. Нали ти писах с тебе, бе? Да, сещам се. Еми, виж. Кой е лево си, бе? 13. Тук чуваме са. Кое? Тук чуваме са. Де да знам. Гравел, най-умното нещо, което някой... Ще има диаманти, айде после. Този епизод няма да не е диаманти. Не знам, какво ми покоя. Ще го загубиш. Без диаманти. Да. Много умно. Да, бе. И най-умното нещо, което създателите на Майнкрафт се измислили, са е гравела. Макар че съм намирал много пъти диамант зад него. Еми гравела може да събереш за палка, флинт. Умно е. Да, бе, ти аз го знам, нови бабички. Ски е готин и дури го направя. Абе аз го знам, бе, то те са бъгла. Какво? Знаеш? От... от Hidden Shadow. О, бедок. Диамант. Еее! Удри камъка с лопатата. Хо-хо, умно. И няма да ми падне нищо. Между другото, това е доста добра идея, защото няма да ми пада кавалстон и да се тъпча с него. Да, наистина. Е, тук ще намериш нищо. Така при теб трябва диаманти, ма ти имаш лоска в мед. Съм много близко до тема, ма ти не можеш да ги видиш. Се надава да намериш диаманти. Хубаво е, какво ме интересува? Дали ще намери или не? Да, колко са, колко минути са на тук? Де аз знам, не, въобще не ми пука. Ще снимаш ли още? Да. Е, какво правя сега? Говорим си. Не по скайп. Да. Не сме в нас. Да, лъжи. Защото върл да му, върл да ми ще не... Ще му врачи. Да, набрал човек. Врача ме го, стига лъга. Виж лъжи, виж те лъжи. Дори стига ме. Може като дъртигни. Оф, тук минават само някакви моторчета. Хонда. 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 Хуй дай. Хонда. Хуй дай. Хуй да. Гачи. Това беше пишно. Цяла стена от... Кола. Заобиколи го е, закоча и той ти дай XP. Да съм, като ми свърши. Смисли една кофа с една лава, да ще изпечеш 100 нища. Точно 100. Не. Не, то наистина са точно 100. Да? Не, не! Може, с това може да се изпече над 100 неща. Човек, къде с... Ти ристо само така ли си, т.е. само с диаманти, но ти ристо всички така бавно с всички. Със всички? Тели. Да. Много тук. Това ме дразне. Така ще има диаманти, но си не ги видиш. Да, ще тъх съм сляп. И не я ги видя. Аз играх вместо тебе, ако видиш. А са игра? Да, направо. Ако искаш, ще ви пусна камерата, да видите кой наистина играе. Добре. Снимам. Снимам. Ама, видя ли? Ама, разплю. И какво наистина играе? То тук гравва, ма, бе. Много.
ни торч. А? И торч. О, аз съм сложил, бе. Не, бе, мале, че. Ти я макна тавана. О, да! Наистина има. Чек, наистина го намерих. То са чипа за диамант, бе. Какъв диамант, бе? Що са при малко са чипа? Преди да почнеш клипа и тъй като ти го скри. Сега го търси сложен къде беше. О, да, знаете го. Да, има не някакви не... жалкари, които само музикат. Но... Боже, тази да върза клипа. Си чирил малко диаманти и ги сложи тук някъде бяха. Не, не знам дали бяха тук някъде. Но ги сложи. Сега сега ги търси. Като лут. Иллюминейтед прави нецензурирани неща. Къде прави, бе? Светни, бе, нищо не виждам. Готи. А, аз то светна, бе, късам тук. Е, видяхте ли как се призна? Уджи! Аз му казвам да си... Да си не виждам. Да! Ох, мързима сега да търся. Ето, видяхте ли? Видя си диамантите ни са тук. Сега ще почне тук. Аз се махам тук. Ето, видяхте ли тук не са? Къде ги беше сложил? Да видим, дали бяха тук. Да, ето ги, тук бяха. Сега ще отида да ги търси. Шамандура. О, зомби скелец. Колко си умен! Мес. Педерас. Аз ти го псува, бе. Ти го не. Добре, асист. Чек сега. О, да. Здравей! О, мъгъл, бе. Не съм си взял меч. Семи едно. О, да, ето ми ги моите неща, които гански бях оставил така. Гледай ги сега, са тъпи, ела. Ела, зомби, точно така. Изкъпи се в лавата. Като най-умните хора. Като най-умните хора се изкъпи в лавата. Ти си толкова прости. И над при всичко не виждат. Да. Са умни. О, крипър. Кляпа. Гръмвай. Опа! Ева ти зомбита! Ева на теб! Аз остави крипър да гръмне, може да избухне нещо. Ева те, пиленца, приватко! Така, вече ме сгоня. Така, ела те, пиленца, приватко, да ви пием пием сладко, сладко. Абе, къде да ме дава сладко? Ще им кажа! Слушай, ма. Аз ми харесва с китски диаманчи. Явно уяче ли са тук? И затова са тук. Ето, вижте, това са пърсва. Да. Отлида си и си спомни мястото. Да. И отново качни и тук. Сега съдно ще ги търси в другия епизод, когато не сам тук. Да ги намери. Да, и някой ще, само ще ме ще изложи. И никой... Демек ти. И никой не може това да не. Бускай на тавана. Това е тавана, я. Mm-hmm. Така. Кой лево съм? 38. Няма да стигне скоро. Напрочев.
Но не напълно. Гейков сляп. Да, кой го вика? Най-неслепия. Покюрев от мен, бе, какво се правиш? Покюра си. О май гад. О май гад. И виждате, аз паднах. Да. И съм заобиколен от шиба на вода. Ти какво бе, аз съм ти. Сега ме ще ме отдаде. Така и аз ще изляза и виждам, че луната е над мен. И лъжи. Бима е, бима. Така. Окей. Сега тук... Диамант имеш? Аха, да. Много ти не мето. А, диамант! О, здравей. О, ес! Така, дано да ми падне. А, не бе, не ми падна. Ще падне, бе. Ти, въжето, да се направи водица, да ловя. Читни се, че без ти си читър. Няма да говоря повече с читъри. Така. Къде читър, бе? Кой е ти? Ти в Triple Survival се качваш на креатив. Качам, бе. На критичо се качваш. Се качваш, че има бърка, бе. Никога хиниш. Или бягаш от зомби. О, как искам да не си намериш къщата. Да се направиш нова. Да, ето разбрахте, видяхте, че се призна, че не играе той. А, то па каза е късан туро. Да, и разбрахте. О, Ендерман. Отново лъжи. О, да, лъжа. Това е крипър. Да, вече крипър. Да, до него имаше Едерман. Да. О, да, бе, аз съм много тъп. Мислих, че днеска не... Той си го читнал 100%. Аре, бе, намерих си. Извини, бе, хора. Гърми. Ай, гърми, бе, тъпо. Yes. Омагаш, ти не гръмна, бе! Гръм, не разбира се, бе. Той не е толкова сумен, че да знае, че ти ми е убежището. А се отдавиш, отдавиш, момчето, бе! Не го ти пиша, ако отдавиш! Гръмна, бе! Търто! Ай, бе! Кой е? Тигата гръмнеш. Да. Те няма умре. Да. Стига му човек. Супер. Ааа, нищо направи. Защо е крипър, човек? Искам да ти гръм, да ти намеря цялата къща. Ще аз се чувам. Мхм. Бро. 30. Така. Аре бе. Трябва да легна да спи. Ко направим си читнеш, как... Съсвен, ако не си читне, как се го правиш винаги. Така. И няма как да съм ги читнал, защото нямам too many items. И... да. Но той ги... Натиска грешно копче. Натиска и. Да. Натиска и, той лъжи. Да, но кой го каза... Абе, не ги слушайте, аз ще прекратявам V-Box, заради тъпите жалкари. Yeah. Що вижте тъпаци? Е, само хит, ти не ще се разбира се, не се отказвам. Аз ти пишу и да! Това ще бъде за този епизод. Половината ми броня замина. Но, нищо. Два крипъра гръмнаха. Така. Чао. Само дето да си направя един темата меч. Така. Thank you.
Така. Елисина Диамантия Мирчи, това ще бъде за този епизод. Аз бях на Скоди 8, коментирайте, оценете и чао!